Фермерска приказка. Ден за размисъл. Имало едно време един човек болен. Не от вчера, не от месец, а от години. Ходел по лекари, врачки, баячки. Обещания много, резултат никакъв. И не само, че не се оправял, ами ставал все по-зле. Един ден по пътя си срещнал мъдрец. „Човече“, казал му той, „стига си се лутал. Отиди в големия град, в най-добрата болница. Там има лек за теб.“ Очите на човека светнали. „Наистина ли ще се оправя?“ „Да“, отвърнал мъдрецът, „но има едно условие. В тази болница има демокрация. Това значи, че ти сам ще избираш кой да те лекува. Но запомни, само един от всички може да те излекува. Останалите могат да те довършат.“ Човекът се зарадвал, но веднага се замислил. „Как да избера правилния човек?“ Мъдрецът се усмихнал леко и казал: „Хората се познават по делата, не по думите. Ако това житейско правило го разбереш, ще живееш. Ако не, няма значение какво ще избереш.“ Човекът тръгнал към града, намерил болницата. На входа го посрещнали. „Добре дошли, за какво сте при нас?“ „Трябва ми операция. Трябва ми човек, който да ми излекува.“ „Разбира се“, казали те, „но тук работим демократично. Вие си избирате лекаря.“ Подали му списък. Човекът започнал да чете. Вариант 1. Санитарка. Добра, кротка, с много стаж, казва се БСП. Вариант 2. Бодигард. Млад, силен, ама като се ядоса, много рита и става груб. Казва се Меч. Вариант 3. Специалист по тежки случаи. Той решава проблема им чрез омъртяване, така наречената евтаназия. Този се казва Герб. Вариант 4. Един прекрасен патоанатом, който прави аутопсии на всички заплетени случаи. Той се казва ДПС. Ново начало. Вариант 5. Имаме един много добър акушер-гинеколог, който е изродил много майки и бебета. Той се казва ППДБ. Вариант 6. Психолог. Ама и той не е добре напоследък. Той се казва ИТН. Вариант 7. Хигиенистка. Върши всичко, каквото й кажат. Тя се казва Възраждане. Вариант 8. Директорът. Знае всички схеми, връзки и пари. На него му казват Прогресивния. Човекът се объркал. Това ли са всички? Настъпило леко мълчание. „Ами, има още един“, казал тихо администраторът. „Хирург. Единственият, който може да те излекува. Но е много зает. Ще трябва да чакаш.“ „Как се казва?“ „Ивелин Михайлов, от партия Величие.“ Човекът се замислил. Спомнил си думите на мъдреца. „По делата ще ги познаете.“ Погледнал пак списъка. После казал спокойно: „Ще чакам. Искам този, който може, не този, който обещава.“ И както във всяка приказка, краят бил щастлив. Поуката. Когато трябва да направиш избор, не слушай кой какво говори. Гледай какво е направил, защото животът ти зависи от това. И когато дойде денят на избора, избери този, който вече се е доказал с действията си. На 19 април избери бюлетина номер 14 за Ивелин Михайлов, партия Величие, защото той го може.